Нека да обърнем още малко внимание на този грид, който имаме в viewport-а. Вече го споменахме няколко пъти, но все пак да поясним още някои неща за него. По принцип, този грид ни показва едно много важно нещо и то е началото на координатната система в Max. В перспектива, тук където се пресичат двете черни линии, е началото, или тук е нулата по всички координатни оси. В поглед отгоре, това е мястото, където се пресичат двете черни линии и това е нулата. Тъй като вече сме оправили мерните единици, можем да използваме за допълнителна ориентация това на какво разстояние се намират, например, един от друг обектите или къде се намира обекта спрямо началото на координатната система по ето тези квадратчета, които са част от конструктивният грид. Както казахме, този грид има крайни размери в изгледа перспектива, докато в ортогоналните изгледи той е безкрайен. Връщам отново изгледа към 4 прозореца и мястото, откъдето мога да променя големината на този грид е когато кликна с десен бутон върху Snap Toggle, излиза ето това меню, в което имаме табулатор Home Grid, откъдето се контролира директно броя на линиите или с други думи големината на този грид в перспектива. По подразбиране започва с 7 на 7 линии, като те са разделени в момента на 10 см една от друга. Преди да оправим мерните единици, тук беше просто 10 като безразмерни единици. От тук можем да променим големината и разстоянието между линиите. С други думи можем да направим по-гъста тази мрежа на този грид. За момента няма да правя промени, ще върна настройките както са по подразбиране, но това нещо трябва да го имаме предвид, когато след това говорим за подравняване и снапване на отделните обекти, тъй като имаме и характерни точки, които можем да използваме от конструктивният грид. С други думи, така можем на точно разстояние след това да преместваме обекти. Казахме, че тази точка, където се пресичат двете черни линии, е началото на координатната система. Какво означава това? Това означава, че първо по височина всичко, което е над този грид, е по положителната посока на Z. Z е за вертикалата. Всичко, което е под този грид и минава надолу, е в отрицателна посока относно преместването. Другият индикатор, който ни помага за това да се ориентираме по-лесно на къде всъщност сочат съответните посоки и на къде е положителната посока на всяка от осите, се намира ето тук в левия ъгъл на всеки от viewport-ите. Когато съм селектирал някои от обектите по подразбиране с команда за преместване, положителната посока на Z е с син цвят на стрелката и сочи нагоре в прозореца на перспектива. В изгледа в Top View обаче тази посока съвпада с преместването към нас, затова и тази стрелка тук не се вижда, тъй като ако сега премествам обекта нагоре, реално в този viewport също се премества, но той се премества към нас, затова и не виждаме движението, докато в другите два viewport-а това движение се забелязва, че е нагоре, тъй като и в другите два viewport-а посоката Z се вижда, че сочи нагоре. Аналогично и с другите оси. Например, ако премествам обекта по Y, по положителната посока на Y, в Top и в Left View тази промяна ще се забелязва, докато в Front View реално обекта се движи към нас, затова и тази промяна не се забелязва.